Без Експрес Спорт, преди мача с Борнемут, преди кръга, преди първия кръг в Англия. Беше хубаво, беше приятно лятото, но ето, че сега започва и тази нервна криза. Както се казва, човек и добре да живее, рано или късно, почват мачовете, рано или късно, Виктор Врачев пак ще коментира мач на Ливърпул и пак ще ни е гадно. Какво очаквам от двубоя? Грешки от Ван Дайк и Конате очаквам. Проблеми в центъра, защото Гравенберг няма да играе. Очаквам. И сега прогнозите е с доста голове да има в този матч. Очаква се да има 4-5 гола общо, може би, но аз ако трябва да дам прогноз, може би тя ще е 2 на 1. Това ми е мега оптимистична прогноза, 2 на 1 за Ливърпул. Задължителна победа, особено считайки, че играем с Нюкасъл в следващия матч, би трябвало там матчът да е лесен, но нищо не се знае. След това с Арсенал, после този матч с Борнемут, особено след Хикса и загубът на Дуспи спала се, просто задължителна победа. Ще има много хейт, ако не вземем 3 точки. То всъщност хейт, така или иначе ще има. Така че по този начин мога да ги мотивирам момчетата, защото хейт ще има всеки случай. Екитики е отпред, Салах, Диаз, Вирц, те са ясни. Очаква Макалистър в шестица да стартира. Едва ли Ендо ще започне, просто се вижда, че при владението на топката на него му е трудно, пък също Борнемут се очаква да владеем топката през повечето време и Собослай, защото Къртис Джонс просто не, моля те, Слот не играй Къртис Джонс, please don't play Къртис Джонс, мистер Слот. Другия въпрос, понеже за Конър Брадли няма достатъчно информация, не се очаква да стартира, не се очаква, че ще да е в групата, но ще видим. Отляво е, може би, въпросителния. Киркес направи не лош матч срещу Палас, но се видя, че на какво се желае. Не вярвам Робъртсън да почне, честно казано. Мисля си, че Киркес стартира, но ще видим какво е в главата на Слот. Може би един шанс за Киркес. И след това също Нюкасъл, евентуално, може би вече, ако и днес Киркес не се представя на ниво, ще влезе Робъртсън. Горе-долу такъв състав очаквам. Естествено, фазин футбол от двата отбора, голове. Както казах, често казвам, мисля, че има доста пропуски в матчи от двете страни. Мисля, че има доста положение, но не чак толкова много голове. Надявам се Салах да се събуди. Надявам се новия Дарвин да си отбележи положението, защото съм сигурен, че има положение пред него. И горе-долу това е. Няма да кажам, че се надявам на суха мрежа, защото няма да имаме суха мрежа. Много важен матч, много важни 3 точки. Да се опитаме да се наслаждаваме. Малко тъпо, между другото, че матч е в петък вечер. Следващия матч е понеделник вечер. Първо, че има колко 10 дена между двата матча, което е what the fuck. Мисля, супер кофти и за отбора това. Обжето се мъч от първата седмица ни предбът. Всички са срещу нас, сами срещу света, само Ливърпул, you never walk alone. Нямам повече какво да кажа за двубоя. Мисля, че бях кратък, но изчерпателен. Ще говорим след матча. Не искам да обсъждам трансфери, не искам да обсъждам Исак, не искам да обсъждам напрежението, което е върху Ливърпул, защото то е огромно. Аз съм казал няколко пъти. Задължително титула или Шампионска лига, защото иначе след тези трансфери сезона по-скоро ще е провал, но да видим как ще тръгнат нещата, как ще се развият. За сега важното е да вземем този един двубой и след това ще мислим. Също другото важно е да не коментира Врачев, защото ще е поудея още от първия ден. Това е курс за диемите и победи. Голове на новия Дарвин, плиз.